това. Така. Трябва да видя и играта как се чува. Това е добре. И тук вече имаме картина. Найс.
I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Добре, нека направим опит да я свършим тази игра днеска. Surprise meeting. Айде да говорим с нея сега. Over there. Ще мисля да почна да минавам и тия странични мисии. This place has seen better days. Това за нас няма значение. Revelio. Are you ready to put an end to Harlow? Абсолютно. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Ще трябва да говорим и с тримата. Аз така и така съм тук, дай да говоря направо и с това. Купих Брумъм Грейд 2. Има ли какво да продам? Имам. Дай да продам нещо, че нямам една стотинка. Горе ли трябва да скача да говоря с това? Mrs. Rabe should be nearby. Добре. Ще се съглася. Oh,
Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Children have to be constantly reminded to put away their warnings. There's nowhere more. Not saying I mind, of course. Just because you know Lumos doesn't mean you can't get lost. Dobra. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now, to find Е, Mr. Bickles то and не the е two много рано. friends. Мисля, можеше да го направим това много по-рано, а ние го правим вече доста късно. Виновна си за това, което е станало. Интересна истината. Защото можехме да му помогнем на мъжа ти доста по-време, че не. Agabus Filbert must be around here somewhere. Ето го тук. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said It that is a prof- Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite gold plating
I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Искам на номера едно от тия котки, които дават отвора. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man, but even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man, but when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. А в този магазин имаше дрехи, нали така? Аз
не мітерять ті дрихи на мене в момент. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Добре, що не направлено ці дохми там. Я його просто захиляла. He must be around here somewhere. А, мого я скочу? Не, добре. Revelio. Оставила нещо. Това не ми каже, че е пръчката и това е пръчката има я. Natty's wand. Да. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Как преценихме, че е Тейкен? Може да тръгнала сама на некъде. Въпреки че си оставя пръчката, имало и къде е Тейкен, между другото. Ще иде ин. Revelio. Тук долу. Добре. Дай им поема тук долу. The footprints led to this room. There must be another way forward. Accio! A hidden door. Revelio. Natty must have been taken this way. Да. И това ще го сложа това, да имам някакви други магии. I'd better be sure I'm not seen. When we're done here, I'm going. It's not going to work. It might. Using that girl. Revelio. It's coming for her. We ought to just kill her. Harlow says her friend will be reckless enough. He wants them alive. Не се притеснявай на ти. Идваме. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. Lower Oxfield needs some stocks after hours for a visit. There's trouble afoot. I don't want to work with goblins. Not now, not ever. Rookwood's gone mad. Someone messing about. I've raided Rockford more times than I can count. They're incapable of defending themselves. Let's finish this job and be done with it. Waste of time. Somebody out there. The book of poems that was taken with Magnus forward. Release me! Oh! Crucio. Protego will be leaving. Incendio. Expelliarmus. Bombarda. Expelliarmus. My wand! Made a great mistake. Слоу. Ако използвам гледащия, дали ще стане? Flash of inspiration. Glacius. Expulso. Expulso. What are your thoughts on electricity? Glacius.
Accio. Expulso! Loud as a troll you are. Quite conductive, aren't we? Expulso! Reducto. Incendio. Pay for that. You'll be sorry you did that. Expelliarmus. Defender. Confringo. Bombarda. Incendio. That's mine! This is... Revelio. Е така. Надях се да мога да изпълня доли с чаленджите. Въпреки че Every traveling vendor that's passed through here. че то още седи. Тоест може би да се опитам да го изпълня. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Няма нужда да го destroyваме. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Гепови трупки влиза. Майка боже. За 51 стотинка. 51 стотинка. Scout. Perhaps it's dinner I'm hearing. The girl's friend won't come looking for her. Too dangerous. We're wasting our time. Executioner. Too much fire whiskey. I'm seeing things. Дай го запна тоя. Ще го... I hear you. Whoever you are. Expulso. Expulso. Stupid one. Barely felt anything at all. Death from above. Glacius. Слоу. То е слоу, ама кое друго ми прави слоу? Може би аресто моментум. Аресто моментум също прави слоу. Да. Може би аресто моментум ще стане. Flash of inspiration. Да. Incendio. Imperio. Defender. Confringo. Expelliarmus. Bombarda. Incendio. Expelliarmus. Defender. Аз ако го правя, между другото, сега се да мислих. Ако го направя... А, то това не работи върху него. Окей. Добре. Мислих си, че... Че ако го... Okay. Ready to help. Mr. Rabe, Daisy told me you've been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right.
Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Dobra. Painter. Ja masce nekde. My wand is somewhere in this room. I can tell. A, čakaj, tja odnem вътре, бе. Could be in there. Браво. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Това ли беше? Много лесно ги уби, бе. Кръсовете. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must... Revelio. Още ли се биеме? Нямам нищо против. Ето аз ги изпонатрепах тия. Тук е интересно, защото не знам как да излезна вече. Аха, то е само направо. Прекалено много се чуда. А сега как се изляза? От тук горе. Да, от тук горе. Дали ще ни чакат тук някъде? Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Едно играта очаква да мина Invisible. Тех. Ние затова шепнехме там. Но аз прецених просто да ги смачкам. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashfinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. All right. Yes, officer.
Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Так, заповядай, кака. За тебе всичко. Хуе. О! Аз купих то брум апгрейд. Но дай да поговорим с него. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. Добре. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. Ще полетим. Отново. Добре. И са ми квестовете. Дай да поговорим с нея първо. Е там някъде. Пъп скин. Нифърс ден. И аз се опитам да ида до Нифърс ден да фана нифари. Пара ме фана един-два нифар. They don't seem to care for me in Hogsmeade. Revelio. I blame them, what with all I've done there. Да, това са нифлари. Това е нифлар. Аз имам нифлар, аз исках другото е. Whatever then тогава. Объркал съм се. When you have a cloak like that, who can blame a girl for... I can do this. I can do this. They will want to help. Is Пак this why аз we're стила meeting the някаква тъпотия. Centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the snitches, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving.
I hope they can tell we're sincere, but Poppy, centaurs are just centaurs. They can't read your mind any better than I could. Perhaps you're right. It's just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. Опа. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Добре, това беше достатъчно сигнал, че ни е работата тук. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Добре. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? Опа. Isn't Moonstone all around us? Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. I trust him. I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. I'll let you know what I find. Това преценят тия... Ако то не е тук, ако не беше то тук мъдрия, щеха ни се случат интересни работи. Има едно от тия лунните тук наблизо. Мога ли го направя? Е, тук е.
Но в момента съм се фокусирал върху квестовете. Не ми кажа, че пак трябва да ходя да говоря с него. Добре, не трябва. Къде ме прати, бе, маняк? Добре. И по пътя, явно ще мине и ще ги обирам тия. Това е. Пътя и ще изпълнявам тия... квестови. Те са квестове, това е такова да е, ама пак. Искам първо да ида... Вие тафо продава. Опен. Аре, бейте, бе. Нищо. Нищо. Пълни лупси. Ако продаваш и нещо, ще си взема. Ще се покаже на мапа ли или? Май не оставя нищо ново. Lumos. This could prove dangerous if I'm not careful. И последните къде са? Revelio. Lumos. Not so tricky after all, Merlin. Браво на мене. Много добър. Много добър. Не бе! Добре. Дай усмея на това. Значи не мога да направя още. Мога направо му фанят. Това май от тук се лада. Revelio. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Както кажеш.
е другата посока. Ще отивам натам. Could it be a Merlin trial? Revelio. Я. Ага, то са такива тук. Запри малко, бе, запри, бе, човек. Значи имаме това и трябва да има още едно. И това. Е така. Значи пала това. Къде беше другото? Е там. Не! Revelio. Аз от тук отдолу ли някъде трябва да мина? Има пасич тук някъде, предполагам. Трябва да мина през него или... Няма такова нещо. Просто ти въобразявам. Бе, аз просто трябва да мина отгоре. Не, you cannot enter. Добре. По този начин не мога ентър. Мога ли ентърна по друг тогава? Май не мога. Май още не съм с там, за съжаление. От тук има пътека на там. Трябва да сложа нещо и да го замраза ли? Или? Да, евентуално трябва да сложа нещо и да го замраза. И да видя отново, имам тук някъде горе нещо. Не. Я, имате това. Е това. Намерих аз. А добре, вече къде трябва да занеса. Някъде трябваше да го занеса долу. Май тук трябваше да го занеса. Готово.
Revelio. What's next, Toby? Които не ми дават нищо. Тя се не види. Добре. Имам чувството, че тази пътека все още не мога да взема, защото тази зона ми не е отключена. Като не знам колко е верно. Затова ще идем да говорим с нея и толкова ще трябва да го оставим малко. Нямаш проблеми. Revelio. Интересно тук, че показва квест пак. Не квест, чест. Пътя няма нищо. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. She should be proud of you. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. Do you think taking down the Ashwinders will avenge your father's death? No. Vengeance is not what drives me. My father would not want that. He and my mother raised me to believe that it is a privilege to be able to fight for those who cannot. I know there is risk involved, but I feel it is worth it. I am glad you seem to think so too. What does your mother think about all of this? Well, as you saw, she worries a great deal. She is an excellent seer, but I think it bothers her to this day that she did not see my father's death coming. She misses him, as do I. So I believe on some level she understands my need to seek justice in a small way. But that does not mean that she likes it. Do you think your father would approve of the things we've been doing? Oh my, that is a good question. In theory, yes. Although he would worry as my mother does. But I think he, of all people, would understand my persistence. My father never shied away from a fight for good, no matter how ruthless the foe. And I think he would have enjoyed knowing that I had a compatriot like you. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words.
We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. Радвам се да го чуя. Че ме уважаваш, защото и аз те уважавам. Да видим сега. Опа, стой. Тук имам още един бухал. Виж ми лък. Добре. Ще ти пожелая лък. Да. Нищо ново, нали? Това невероятно как нищо хубаво не ми дава това вече, което имам. Бах ти тъпотията. Боже, това ли цъкнах. Добре, да ходим и да говорим с нея. It's time. О, тя е някъде там. Това къде е? Ла? О, айде, още един матч. Айде, едва ма навихте. Дайте да го правиме. Hello. Are you here for someone as court? That I am. Don't expect to be as lucky here as you were in Crossed Wands. Speaking of which, care to lose, play a match? Естествено. Of course, Charlotte. Then may the best summoner win. Няма си ти спокойно. Предсказвам го от сега. Precisely as planned. Добре. Accio. Как така, бе? Such grace. Finesse. Accio. Майко. Precisely as planned. Accio. Добре. Sting me with a billywig. I'll never top that. Accio. Precisely as planned. Не съм сигурен, че мога да направя по-добре. Remember that? Fuck, бе! I adore competition. Де, биме. Биме. Това беше глупо от моя страна. Трябва се да види биме. Care for another round? Абсолютно. Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit. Първата топка ме преба. Много. Accio. Я да им отново сега. Precisely as planned. Accio. I'll remember that. Accio.
Precisely as planned. Accio! Ne? Fuck. Nice technique. Accio! Precisely as planned. Това дава 30, нали? Тоест трябва да удара 50, що неща. Да, се ударих 50 отново. Да му се не види! Such grace. Finesse. Да му се не види. Hard luck. Care for another round? Да. Absolutely. Давай ми го този друг Don't рунд. count me out yet. That's the spirit. Accio! Почвам с нея топката. Precisely as planned. Accio! Е така. Nice technique. Accio! Precisely as planned. Опа, хайде. Sting me with a billywig. I'll never top that. Accio! Precisely as planned. Accio! Това беше. Хайде, чао. Мога да гледам. Признавам. Не ми харесва въобще. You are good. I'm not too proud to admit when I've lost. Where did you learn to play like that? I practice as much as I can. Practice, eh? I suppose I could try that. Well, you've only one opponent left now. I won't say more than that, but let's just say he's the best for a reason. Така казай тази предходната за тебе. Пак не съм особено впечатлен. It's clear Ronan would... Revelio! Какво? Не се ли минава от тук? Отдолу ли се минава? Тук се минава. Както и да е.
Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Garbage. Lumos. Yes, How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Ja. От тук може би. Може би от тук долу ще ми е най-близко. Не съм сигурен. Now that I have all my gobstones back, I'm ready to take on all foes. Revelio. I thought I could count on my friend. Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Is it really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history. Those bells likely told a young Merlin that he was running late to Charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour, but mum's the word. If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. I imagine the bells are just inside in the bell tower.
Još сега ти имаме белтаварът, къде? Тук ли ще му накараш да мина? Моли се портна там. То нема къде. I don't find potions bearable at all. Revelio. Ah, the bells must be upstairs. Aloha Mora. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Ah, found them. I'll have to get those up there some. One up, one to go. Каква магия? Кое? Accio. Wingardium Leviosa. Well, that wasn't too hard. Evangeline should be pleased about this. Even if Black isn't. Revelio. The fuck? Бате, ще справляй и натискам тия копчета вече. И сега съм сигурен на това, че трябваше да ги помагаме да слага беловете. Това беше тъпичко. По значение има, че са част от историята. Всъщност има да е, но да не играе никакво... Ако Бел каже и той е, нали, учител. И е пич. Защото Бел може да е строг, ма е пич. Аз... Блек. Аз па Бел. Блек. What the fuck. Ако Блек каже, че не му харесва и помоли да се махнат. Се махат? What? The bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Revelio. I hope I... Professor Fig, the Keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search.
Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this, and in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is, so you'll need a disguise. I have just the thing, a polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him we're to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Това хаос елф няма ли да ни познае? Това хаос елф е достатъчно глупо да си да повярва, че това, което сме сложили това potion наистина ни прави като хедмастера. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Wow. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. I thought I heard the headmaster approaching. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? The little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing.
prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Well, there's one for my diary. I wonder almost daily why I accepted this. Headmaster, here, what could you want? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes! Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Oh my god! Something is very wrong with Professor Black. Dittany and Bubotuber pus. Mustache paste. Тук що значи той си ползвал пръчката като пръчка на слепец, както я ползва. О май гад, човек. You call that a shine on those boots? Do better. Professor, a word? I should like to speak with you, Professor. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Greetings! I mean, out of my way, children. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. Stand proud, purebloods. The future is... Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf.
I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that one. That ought to give Professor Fig some breathing room. Scrope's as hard a worker as any house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Wow. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Десь се скрием. Горе ще скачаме некъде. Добре. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Revelio. Да изчакам ли или алба? Нямам квестове други. Имаме това последния. Ето. Ето тук. Revelio. Аре бе?
Revelio. Нещо? Тук няма нищо. Добре. Aloha Mora. Revelio. Тук това са всичките честове. А тук има нещо. Писмо, още едно. Добре. Супер. Майко... Троша, блъска, маритъм. Aloha Mora. Revelio. Revelio. Това е... О, чакай, това е телепорта. Това явно ще го отключа после. А тука? The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Готово. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. Добре, тази врата не му я пипам. Aloha Mora. Revelio. Нищо интересно. Добре. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? He's... Revelio.
The Sorting Hat. That must be the pedestal. Where am I? Wow. Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Avada Kedavra. Сигурно се учил на последния кръст спел. I should have run when I could. I'd be free by now. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Брате, как се спасиха? Махни се, бе, човек. Как да стане, ако ще ми седиш тук през цялото време? Махни се. Добре, минах. I see. A staircase straight ahead. Това ниво е много интересно. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Тук и насам и трябва да падна долу. I'd
best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ще продължава, като да се махне тук. Супер. Да, съм близо. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. Revelio. Closed tight. No way but forward, I suppose. То нагоре, то няма друг път. Това е единствения път. Now's my chance. Така. That's the way forward. Yes, mythical clock. Can this be? I think I'm invisible. Аз не бех ли инвизибъл през цялото време до сега? They can't see me at all. I can get closer to them. Добре, явно това ме прави напълно инвизибъл. Няма лошо. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Ще ми взе в пръчка някак. Това ли е нещото, заради което обикрих толкова врагове? Смърт навсекъде. Опа. I've never felt such power. Това сила път толкова бе. Depulso! Bombarda! Дали ще се бие тук? Revelio. Depulso. Defendo. Bombarda. Defendo. Bombarda.
Defender. Bombarder. Depulso. Изи. Да, изпълних доволи с чаленджа, без да го гледам. Тук съм добър. Това е още. Добре, умрях много бързо. С депулсо. Като го пусна и аз веднага да касна на депулсо. Depulso. Stupefy. Много бързо ме убиват, бе. Варианта да избия всички кучета и да си оставя едно такова си тествам върху него магиите. Така ще направя. Айде, давайте. Depulso. Revelio. Depulso. Bombarda. Depulso. Protego. Defendo. Descendo. Bombarda. Stupefy. Bombarda. Defender. Protego. Defender. Bombarda. Аре, бе! Depulso. А това мънгъл трябва. Куче ли е? Хитна с депулсо. Куче трябваше хитна с депулсо, явно. Няма се не види. Защото тия са някакво отдет нещо си. Не са били тия. Какво ще ми даде тука? А, това е хилт. О, боже. Аз си имам достатъчно, бе. Не ми трябва тия. Не ми си подигравайте. Като почна кидече ли ще поемам 9 часа, нямам такива планове. Bombarda. Defender. Protego. Depulso. Descendo. Bombarda. Defender. Stupefy. Depulso. Bombarda. Defender. Defender. Bombarda. Protego. Bombarda. Defender. Depulso. Descender. Bombarda.
Defender. Árabe! Bombarder. Defender. Protego. Até! Gledaj. Ma też, a znam wodę, że nie się. Bombarder. Defender. Protego. Stupefy. Bombarder. Defender. Depart. Descender. Protego. Stupefy. Defender. Bombarder. Debalsa. Descender. Bombarder. Defender. Bombarder. Defender. Depalsa. Bombarder. Defender. Árabe! Depalsa. Defender. Protego. Bombarder. Depalsa. Bombarder. Defender. Исполнихку. Още ли? А, майко. Bombarder. Defender. Depalsa. Bombarder. Defender. Descender. Debalsa. Bombarder. Defender. Depalsa. Protego. Descender. Bombarder. Defender. Depalsa. Descender. Bombarder. Defender. Nabros access. Defender. Depalsa. Descender. Are, dodge ve piç. Depalsa. Protego. Bombarder. Defender. Bombarder. Defender. Depalsa. Descender. Bombarder. Defender. Depalsa. Descender. Bombarder. Depalsa. Defender. Bombarder. Depalsa. Descender. Defender. Bombarder. Defender. Bombarder. Defender. Depalsa. Bombarder.
Defendo. Bombarda. Defendo. Bombarda. Debolso. Bombarda. Това ли бях? Дай още. Дай още. Отказа се. И аз бих се отказал на това место. Шибаняк. Шибаняк. A simple stone. This must be for me. Няма за кой друг да е освен за нас. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Dear, sweet Neve. Neve! May her memory be a treasure to us forever. Сигурно трябва да идам камък. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Това май ще бъде още един трайл, ако това не беше трайл до сега. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it.
You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Не знам Изодора дали е право. Но мисля, че тия са прави. За нея не знам дали е право. Да, това е чалендж. А не, това е Return to Shaver, значи това е било трейлър до сега. Не ми кажа, че тук ще е Изодора. А не, добре. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. It was disturbing. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. The achievement, чието иконка не ми се показа. Не знам защо. Какво правим сега? А мислих, че ще взема последния Авада Кедавра. Но не взех. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Нищо не каза. Що затвори писмото и нищо не каза. What? Интересно. Бъгава работа. Много бъгава работа. Бомбарда, ама аз имам бомбарда. А, то ми трябва бомбарда. Добре. Speak with Dick.
Феникс Райс. Добре, дайдем да поговорим с Дик тогава. Да видя Дик, какво ще ми каже. Revelio. Deke has some exciting news to share. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the Poacher Pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Mm-hmm. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Естествено. Ancient magic. Increase damage rotation magic throw. Хай ще го взема това. Тук нещо. Сто демидж. Мандрейк. Unforgiven. Това би трябвало да го оставя, защото дава 3 пъти повече демидж. Всички такива. Дефенс, офенс ми намалява и някакви такива глупости. Добре. И какъв апиеранс мой сложи? Имам ли нещо, което си заслужава? Да смена ролята за начало. Това е готино. Това е някакво леко и не се разбира какво е. И тази шапка, тия шапки всичките са някакви бахти идиотските, загледам си. Айде наще. Добър вечер. Legendary. Кое им е легендарното на тия ръкавици? Никога не ме разбира. Е тази шапка. Някакъв идиот ще бъда.
Добър да е, честит черен петък. Това. Дай си направя малко. Колко такива имам всъщност? За мен беше един доста приятен. Радвам се да го чуя. Ден. Радвам се да го чуя. Нещо на работа ли се е случило? Или просто защото не си била на работа, вероятно. И да не е бил приятен. Кое от двете? Какво имаме тук сега? Две. Дай направя малко такива. То защото не се случи нищо на работа. Разбираемо. При мен деня беше нека баси скучния, обаче другата седмица съм на командировка, което направо ме депресира толкова много, че ми е лошо. И се опитвам да това не ми не скапя настроението, обаче трудно. Така както ми го обясняват, нали, и така както го знам и аз, на тази командировка, която ще бъда, аз няма да... Аз няма да работя кой знае колко. Въпросът е, че не ми се ходеше на тази командировка. Аз отивам на тъпата командировка. Защото отивам в друг офис да помагам на други идиоти. И понеже един път вече бех там. И те пафанаха, ма харесаха. И аз съм такъв... Супер. Това, че сте ме харесали, не значи, че ще дойде пак и те ще викат. Те ми казаха, ще видим. След което шефката на офиса вика, се обадила на моята и понеже им трябват хора, помолила да ме изпратят пак мене. Защото съм ходил един път. И знам за какво в кавички става на въпрос и да ходя пак. При което аз помолих моята шефка и викам, стига и глупости, искам да си седа. Тя вика, еми тебе те искат, каквото пара сега. Викат, защото командировката ми ще бъде за една седмица. И шефката ми вика, аз те спасих. Ще да бъдеш за 2 седмици, но отиваш за една. Знам. Работата там, че на никой не му харесва работата. Тя е недооценена, ниско платена и те правят на изключителен идиот. Да. Затова хора идват и си тръгват постоянно. Обаче в офиса, където отивам аз, си тръгват повече, отколкото идват. Сега, тя мога така да го казала срещу мене. За мене, нали? Пред мене. Не мога да се изкажа пред мене, но всъщност да не е така. Защото едва ли не е менеджера и я е накарал. Тя се е помолила никой да не ходи, защото вече ме е прощала. И то е... едва ли не дал заповед да иде 2 седмици. При което тя поне се измолила да не са 2 седмици, да иде една. Ма това тя ми го казва. Аз нямам представа дали е така или не.
Банквот. Аз как да ида до там тогава, бе? Аз мога ли мина от тук сега? Само пеша с бой. Само пеша с бой, аз се опитах да мина, за да... Много жега ми стана, бах толкова климатик див. Това има един тунел. Ама аз се опитах да мина там, разбираш, и аз стигнах. Защото тръгнах да правя това първо. И то ме праща от... Къде отиваш, бе? И аз стигнах тук, до това такова на картата. И тук се опитах да стигна и до това. Обаче не мога, защото тук има някаква бариера. И не знам откъде да мина. Ако си стигна, ще да имаш един телепортер. Не съм. Опитах се. Сещаш ли се да литна? И то не може. Не ми давай. Да, няма да мога скоро. Не ми дай зор. Само пеша, добре. Аз като дойда... Къде трябва да дойде сега тук? Трябва хода пеша. Тук има някаква пътека. По тази ли пътека да мина? Защото не е по тази пътека. Това го знам. Да следвам ли това? Това ще ме заведе ли? Папа за къде е? Да фак? Да, разбира се. Благодаря ти за красноречивия отговор. Ще те послушам и си загубя времето, ако да пеша. Вау! Какво общо има едното струват? Aloha, Mora. Аз едно ще да кажеш, че като си я взел козичката си я гледа и аз искам козичка си я гледаме, да си я гледам, ще правим едно и също с нея. Сега ще дойда.
Така. Опа. Опа. Ами вие, нали, все така клиферчено приказвате what? Защо си мислиш, че съм като всичките? Аз съм различен. Аз съм от наше село. Да, фак. Беше това. От другата страна е минал. Е така. Или трябва да правя някакви обиколки. През вятърчето трябва да мина. Имам чувството, че тук направо нещо като хората. Верно ли това ми даде? Обикновен шоу. Майко боже. Добре, както и да е. И какво да го търси? Той ще дойде при мене. Така. Тук трябва да мина пеша. Hit throw with on bouncer. Disarm an enemy. Два врага. Airborne, как ще стане така, бе? Ще го направя с това и това, евентуално. Или с депулсо. Bring me a dozen humans to battle. I'll take them all. Run the up. Expelliarmus. О! Опа, грешка. Не. Майко умрех. Намери го, браво на момчето. Ви почвам да си мисля, че ми се подиграваш. Не съм сигурен, що. Кога стигнахме до този етап, че направо да ми се подиграваш? Не, мани се, бе. Аха. Много искам. Expelliarmus, Defender, Incendio, Imperio, Crucio, Confringo, Bombarda, Expelliarmus. Аз ще му правя демидж, като съм го направя това, нали? Аз съм много умен. От първото ми израсти съм на етапа. Помагаш ми въпреки всичко и много оценявам. Обаче надушвам как ми се ебаваш от време на време. Какъв съм бавен. Като не можеш, защото съм ти тъпичък.
И няма да се обида, спокойно. Ей, не цъкнах копчето. Аре, бе. Мае. Викаш, няма как да не съм глупав, а то се усеща. Аре, бе. Убих го. Викаш, моята сфера, само глупавички се падаме. Аре, доджни бе, сине. Трябва са две енемит. Тук дали ще... Не. Тук дали ще има такова... Защото с депулсо явно няма да стане. Ако опитам да го направя... Ето сега ще видя какво написа. Ако опитам да го направя така... Why don't you come up here and fight me? Arrest their momentum. You are postponing the inevitable. Супер. Defender. Expelliarmus. Bombarder. Incendio. Опа! Не! Arrest their momentum. Expelliarmus. Така. Moment, I fear. Defender. Confringo. Bombarder. Няма как. Няма как от време на време да те ръчкам. Пак няма как да си от време на време да... Добре. Благодаря, че се чувстваш. Между другото... може би такива ви привличам. Всичките жени, с които работя, се чувстват длъжни, така мърчкат. Не знам какво ви прави удоволствие. А сте различни. Не да кажеш, че сте еднакви. Всичките така ги прави някакво удоволствие, мърчнат за нещо от време на време. Не бе. Доджи бе, човек. Не, доджи ни бе. Аз ще умрах. Expelliarmus, Defender, Confringo, Protego, Bombarder. Expelliarmus. Доджи. Confringo, Defender. Expelliarmus, Bombarder. Incendio. Crucio. Arrest their momentum. Incendio. Protego. Expelliarmus, Defender, Confringo, Bombarder. Expelliarmus, Confringo. Defender. Айде умри, бе, човече. Добре бих. 14 хил и все пак. Как ще умреш? Защото ме ще убия от време на ги използвам. Защото сега този трол, виж какво ми направи. Сега следващия трол какво ще ме направи? Плюс това, виж колко неща имам тук. Нищо не съм ползвал.
А умрех 3 пъти. Защото си изкрънца. Разбираш, аз съм си стиснат. А ти ще кажеш, че си бункер. Това няма нищо общо. Аз съм си просто такъв. Просто обичам да си следя ресурсите и като и че намаляват. Между другото, да ми кажеш в кой от тия кампове, които са на... Мога видя къде беше. На тия. Мога да намеря... Нифор ли беше? Май беше Нифор, бе. Мога да намеря... Себастиан, да. Това дето ми трябва да крафта тия максималните апгрейди. Некакви ногти или флор, нифлор ли. Трябва да видя как се казваш тази тия. Защото аз гледах в... YouTube. Има нещо такова. Като видиш да умееш. Не съм сигурен дали Нифор се казваше. Вечето. Това е котка всъщност. Защото ходих преди Нифор, те па изглеждаш като пацици, дето имат човки. Мисля като тия... Да плякта пусите. Сещаш ли се? Е такова нещо. И си викам, аз съм глупав, може би не е Нифор. И забравих сега да го погледна. Кой ми трябва? Пише ми всякъде един. Защото пък гледах някакво клипче в YouTube, къде пише само 3. 3 нифора мога намериш ли нещо такова. Така не мога да се бия повече с вас. Искам да ходя да изпълнявам квеста пък оф. Без долу, бе. Тук натам тия. А? Това ли е път? Намерих. Аре, бе. Мисля, в момента каквото е животно, дето има само 3. Ми ти кажа, понеже заради това деца правят най-мощните бустове от него, от клипчето детко видях, пише, че има само 3 на карта. И аз съм такъв, това има логика. И така и не отидох... Не. Не, бе. Как ме виждаш, бе? Аз съм невидим, бе. Как така, бе? На картата, да. This looks intriguing. Май тя невидимост, че бех, камъняци бе, човек. Сега аз съм сигурен на картата ли беха или как бех. Но мисля, че пише, че може да вземеш само 3 котки. И то всяка една котка ти дава по едно нокът, ли там по какво се води. Какво, бе? Как 3-6 слота запълних, бе? Чакай, сега ще направим една бърза обиколка. Първо си ида до моя магазин. Ти не беше тук. Ти
по-заета, нали? Колкото изглеждаш. И не беше тук. Обаче установих, че това, дето ми казах, какво е това? The fuck? Установих, че там оная затворена такова, където ми каза за нея, дето после ще има смисъл от нея, е мой магазин. А между другото, тази дето ми продаде на магазина, къде ми беше хазяйка, се оказа голема... Те да кажа една простотия, няма значение. Страшна коза се оказа та. Взе го вече. Betty Bugbrook, and no, everything is not all right. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? Yes. Oh, she's a unicorn. Known her for years. She doesn't like to leave the forest, so I visit her once a week to brush out her mane and bring her some treats. Her coat is glorious. Well, the last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves. Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process, I fear she may have been injured. I'm sorry to hear that. I want to help her, but she seems to have gone into hiding. Out of fear, I'd imagine. I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts. Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal. I'll keep an eye out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you've a good soul. I can always tell. Please, don't risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but I can tell you that her den is north of Hogsmeade. And although I haven't been able to brush her lately, I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd. Аз съм приключил да играя, защото... Remember, you'll know her by her brilliant coat. Oh, and be warned, she's a stubborn girl. She may need some convincing to come with you. I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat. It sounds as if she's in trouble. Аз съм приключил да играя, защото мен много ми се натоварва тиквата. 100 компютър по цял ден там. И аз си затрих къде ми е магазина. Магазина ми трябва да е тук накъде, нали така? Или беше тук? Не, това ми е скуера. Аз си го бех и крастил. Ето го, това ми е магазин. Аз пускам... Като се прибера, пускам да поиграя малко по половина един час, се чуда дали да стримам въобще. Евентуално. И като се пусна и... Докато се пусна и то мине един час и аз направо... съм минал 2 странични мисии и гледам. Що пък утре трябва да стана пак. Защото ако не стана тъпия свет, ще свърши без мен, нали знаеш? Доколкото разбрах, ми да по-голяма цена на итемите. И до там. Радвам се тук, че и нищо друго не му правиш. Като на шеф. Скъп ти. О, аз мисля, че тя ги продава. Просто че си мисля, че ще мога правя нещо друго. Те е това тук. С този ковчег направо ми изеде главата. Много ме разразни. Защото много ме обърка. Аз един час се върта за нещо, където трябваше го мия за 10 минути. Ей да го апгрейда. Да ги продавам още по-скъп. Искам да съм тарикат.
Да съм шефа на боса на мафията. Не бе, телепорт там. Аз не очаквах, че просто ще мога да си го апгрейдне и до там. И нищо не мога да правя после. А така де, ще го отключа. Мисля, че ще му купувам па някакви неща, па някакви други кутии. Тук са катнали много контент според мен. Asian Magic. Ето това. Така, и ми трябва Книзвор ми трябва. Сега. Спокойно, нали? Това е магазин, ще си на загуба. Че съм на загуба. Нема, аз съм на загуба. Споко. Виж какви работи намирам по съндъците. Пари като шума. Сега. Worlds мапа. Сега ми е интересно къде има книзларе. Юникорс ден бе, човече. Infamous 4 Puff Skin. Сега аз не знам и тия заслужава ли сте ги именувам Moon Calf. Където са за останалите сайт квестове, понеже дават някакви тъпоти страшни. Като те това дето е. За астрономи коса. Ма ги има по картата, нали, и тех се ги нашибале. Няма, тук при мен няма книзлари. Вижте, по цялата карта няма такова. Всички животни трябва да имаш дрехи. Чакай! Намерих! Ще да си фана, колко мога. А той е и от другата страна на... От другата страна ли е? Не е от другата страна. Как се излиза от тук сега? Аз защо минах от тук? Защото нямаше на цялата карта. Аз не знаех, че това е книзлърче. Ето тук се пусна, че не мога да се от пещерата, аз съм бавен. Без GPS не мога до туалетната да ида. Она паса зад, трябва да се бутам и тук половин час. Какво? Видях тук що нещо, ама после ще го... Котенце! Не! Чакай. Do cooperate. Arrest their momentum. Панахко. Панахко. Levioso. Arrest their momentum. Панахко. Ти мога ли ги фана без да ги... Не, върни се. Искам да ги фана всичките. Не бе, човек, стой бе. Бате, баси кефа. Сега. Сега ще направим една кратка пауза. Аз спешно трябва да се върна
в стаята и да ги изсипа тия мачки, да ги нахрана, да ги почешам и да взема техния материал. Сега въпросът за 1000 лева в това такова ли беше вътре? Може ли ги изсипа? Виж какво направих. Слушай малко, съм интелигентен. Защо са ми толкова много крави тук? Мисля, че е женско и това е мъжко. Важното е, че са два различни пола. Взимам това и му бутам едно такова ли му бутам? Две такива и две такива. Две такива и две такива. Две такива и две такива. И трябва да пусна две котки. Species... what? Се убийстви. Adbron aspect... Чакай бе, аз може да ги продавам, верно бе. Стой малко. Аз и затова не знаех. Тук ли се продават? Чакай. Аз ще продавам малко. Бе, криви са ми пръстите, бе, човек. Какво е това? Мини-игра. Whatever. При това, между другото, ни един път не съм возал. Добре. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck, and before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery's St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Така казвам като мисклик. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair from a Wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncarved fur? Derrickle feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Derricles. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. Seems like a poor choice of inventory. Surely that's obvious. You don't mind sharing your opinions, do you? Despite the fact that we are a wizarding village, doesn't mean these things appear by magic. Takes a lot to round up these feathers. Don't get me started on thwoppers. Most of the suppliers of thwopper feathers may as well be living in St. Mungo's. Perhaps it was your dealings with thwoppers that led you to the precarious idea of stocking diricles. Oh, you are well and cheeky, aren't you? Don't worry, I don't mind. Never had a still tongue in my head either. And I'll have you know that it's my highest priority to ensure that all beasts are safe and well cared for. Right thing to do and good for business. Anyway, perhaps you should have a look around. Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. What do you have for sale? You could never go wrong with those. Good choice, I'd say. I don't mind selling things for certain clients. You know where to find me. Аз искам да ги пусна и 4 котки. Такива ми не трябват. След това ще го оставям. Обещавам, че да говори само с първи път.
Тук нямам... А, имам, бе. Стига натиска тия копчета, бе, човек. Няма значение. Ма без да искам, бе. То няма паника при мен. Аз така си правя. Hogwarts map. Room of requirements. Надявам се да продавам достатъчно. Да продадох достатъчно и да мога да ги изплатя тук сега. Но с май продължавам да имам прекалено много кравия. Май не са за тука. Не ти не си разбрал, имаш 12 места. И тук не са ли 12 места? Кое не разбрах сега? Все би са... To open space for the species. Тук са 10, бе. О, чакай. Стой. Зацепих. Не мога се толкова, не мога 4 от 4 species. Трябва... така трябва да го направя. Аз не мога, не прочетох какво пише. Ясно. И мога да сложа и тия. Така. Готово. Аз не зацепих. Не видях, че горе пише, че трябва да с пишиците. Дайте ми материал. Дай материал. Дай. Колко ще ми дадете сега? По 3? Ой-ой-ой. Това взех. Колко взех? 9 от тук. Ой-ой-ой. Ой. Вече имаш 4 вида животи. Ти май не разбрах колко съм глупав, а? Не, ти го казах вече 10 пъти. Съм страшен тъпагюс. А го прочетох и викам, това не мога да верна. Защото место имам. Това ще го оставя така. Не бе. А това? Следвам демидж отгоре. Опа. Тук нямам. Тя въпроса за 1000 лева е дали си заслужава. Това няма. Но апгрейд plans. Дали се заслужава да бие апгрейдите? Да слагам апгрейд. Аз не мога да сетя и колко... Как струваха апгрейдите въобще. Това ли беше? Ако нацъкна един апгрейд. Трябват ми такива. А за втори левел апгрейд как беха нещата? А това откъде го взимам? И нещо от Java ми трябва. Много сложно за мен. Честно. Прекалено сложно за мен.
Нема левове. За какво си? И с левове, и с евро си се та. Все е един същ човек. Има ли значение какво ще имаш от Джо? Ке си бедна. Образно казано, нали? Само да не става по-добре, че не знам тогава. Въпреки, че май няма да става по-добре. Това нема го смена. Не, аз не изядох с тия левове и евраци и глупости. Познаваш колко стотинки са ми минали през ръцете в началото на месеца миналия до сега. И редовно. И после вече да прогресира 5 години. Само 5 години. И ако прогресираш за 5 години, браво на теб. Патрификус. Бомбарда, левел 3. Increase damage by all points. Нищо. Русью. Не бе. Тая ръкавица му е дигнали. Па давай. Колко му. Аз после ще трябва ги апгрейдвам още много. С бомбарда. Дефинто. Не искам да слагам дефинто. Май служа дефинто колко му. Бомбарда. Unforgiven. Cruelty. Тук има две на това, ето. Знаех си, че не искам да го слагам. Ей, мамка му стара. Прецаках се. Нищо. Сета. Много да е, че имам това. Asian Magic. Аз имам ли за Asian Magic? Имам. Некому гащите. Те така ще го става. Не съм много черноглед, аз съм реалист. Какво значи черноглед? Ние цел живот не мога да се оправим с левовете, сега дойде еврото и според тези неща ще цъфнат по-добре. Глупости. Аз искрено се надявам да станат нещата. Не вярвам. А това къде беше? А то и това там. То всичко вече на там. Тук са порта. И как се вижда след 5 години? Ще имаш ли достатъчно спестявания, че да мога да си позволиш една почивка на бахамите? Ако мога да си позволиш и сега, ръкопляскам. Защото аз в България не съм излизал. Срам ма да кажа никога. Оф. Ета. Petrificus totalis.
5 години, 4 годишно дете. Добре. Мъжът ти знае ли за това? Или приятелят ти? Знае ли за твоите планове? Надявам се да не остане изненадан. Първо ги прибия. Бях от преди 4 години. Какво се промени? Видя, че влязам в еврото и се отказва от тях или какво? Ай се обърнеш, че чакам да те гръмна гърба вече. On Ranrock's hands. И сега вече какво му? Предавам се с жена. Значи, ще правим какво кажеш. Викаш преценила, че нещата така или иначе няма да станат по-добре. Това що не мога да взема? Аре бе. Има между другото. Чакай да го видя това. Стой да му намеря. Специална промоция като за тебе. Ако се интересуваш. Яш. Какво ще кажеш? Ако го фанете утре и се стегнете, като за Свети Валентин, ще спестиш пари. Кажи му на твоето момче и го преценете двамата. В смисъл, ти като се замислиш е много добра идея, защото така или иначе ще го имате. Що да не спестите неко лев? Нали? Що трябва да чакате? По-добре фанете промоцията. Revelio. Сега тук отдолу некъде ще слезна ли? Мога да слезна. Утре е 14. Кажи му место подарък. Ще направим те така. И му казваш, отгоре не ми излазат снимки като направят чивме. Не знам що. Леко ме бодърва това, но няма значение. Ако не играеш играта, тя пак ще бъде пари. Не знам колко пари, ама пак лете за памперси. Ще има, ако я продадете. Например. Сещаш ли се? Бизнесмен. Бизнес работи. А аз съм ги тел тънък момент. 40 лева. Къде види ти? Кое е 40 лева? Играта или памперсите? Откъде взе това число въобще? Как ти го роди главата толкова бърши играта? Кой ти каза, че 40 лева тази игра ще бъде 160 лева? На релиз. И ти ще го продадеш някой бълък за 100 лева. Ти го. И памперсите за месеца си готови. Маха за месеца глупости, за седмицата. Ма пак, кой ти ги дал? Опа.
Мога ли си фрал от тук направо? Мога. Ей! Това долу ли е някъде? Къде е това, бе? Долу ли е някъде това, бе? Не, аз до там няма да следва сега. Мейн мисията тук ли ми е, бе? Аз откъде да знам? Ако цъкна това долу, къде ще ми го показва? Някъде долу. Нищо, айде. Очевидно трябва да го взема. Няма да го изпълня това сега. Но това ще го изпълня. Аз предполагам, че ти мога и да не си фен на GTA. Вероятно не си. Защото си жена. Шегувам се. Но... Вервам, че играта ще бъде глобален хит и навсякъде се говори за нея. Коя са? Нямаш представа. Ако си играва Most Wanted, значи си легендарен. Ако ми кажеш Most Wanted... Първо. Кое е първото, бе? Underground 1 ли? Първото лязо на вса. Зашеметяващо. Не си спомням как се казва. Добре, да, си жива и здрава. Той не е нужно сега. И не си падаш по коли, предполагам. Играва си го малко. Блъскава си са. И сега спи тук и си говорим за магиосничестване и пръчки. И деца. Да си купиш GTA 6. Да ти го дадат без пари. A blockade. Hogwarts poachers are already here. Revelio. А ти имаш някакъв интерес към филмите, след като си играл играта? Или игра играта, защото ти харесва? И няма общо едното с другото. Аз какво направих тук сега? Incendio. Expelliarmus, Defender. Protego. Oh. Incendio. Опа. Arresto momentum. Accio. Levioso. Incendio. Revelio. Аз тогава нямаше толкова много игри за компютър, братник. Ти може да играеш как съм ги гледал. Филма съм го гледал. Филма си го гледал. Добре, че си гледала филм. Аз се притесних, че не знам, че не си ги гледал. Тя ги не е гледала, па харесва игрите, това е невъзможно.
Това е един единствен филм. Говорим за Хари Потър в момента. Ти каза, че един си гледал. Хари Потър, да, Хари Потър. Аз не говоря за нов филм и аз такова не признавам. И ми кигите. Аз имам първият филм. Хари Потър и камъкът, аз вече го забравих как се казва. На касета. С BG аудио. Не казвам, че съм фен. Казвам, че просто имам нещо ценно. И си го... Това по другата страна. Беше камъкът нещо си. Не помня как се казваше. Но те това ми се върти в главата. И филма, понеже нямах представа, дойде колко си години. Аз кога съм бил малък, а не 5. Философски камък, да! Нямах представа, че имам повече филми и го превъртахме и не го гледах. Неколко пъти. И той като с BG аудио. Аудиото не е такова аудио, къде му слагат в момента на повечето филми, къде са дублаж върху самия говор на героите, си е тотално махат техния говор, нали, и слагат български. И беше брутално, и звука беше брутален, и качеството, нали, знаеш на старите касети, което е... Не бе, добре, айде умри. И беше невероятно. Нищо не взех. То и аз не обичам. Вече не обичам. Защото дублаж, както казах, е гаден. Не става като хората. Плюс това превода е някакъв бахти умраля. Не ми се коментира. И затова основно си гледам всичко на английски. Ма всичко на английски, защото просто ми е по-приятно. We're keeping people out. Pay attention. I saw hoof prints in the forest that I swear belong to it. I'm always given the dull tasks. Аз не помня и какво стана с тази касетка, между другото. Но след като изгледах всичките филми, и не всичките филми съм фен, между другото, някой каза, всички казват, че книгите просто са по-добри. И аз с целия си екъл, като бях в София, в една голема книжарница. Книжарницата май се казваше Orange или нещо такова. Влезах вътре, това пълно с книжки. И аз в живота си, дали съм чел 5 книжки, и викам, сега си купа една. Ма коя си купа? И не му избереш. И си купих първата книга за философския камък. И в момента ми седи тук и ми подпира фигурките.
It almost seems as if it wants me to follow it. На фриерен I и така. need to find it before the poachers do. И не съм ми отварял. И ти на колко мислиш, че съм? На колко ти звуча? Предположи. Nobody will miss one measly little student. Something's not right here. Arrest them. Where's that goblin helm? 30 макс. Pathetic. Кай е огромно това. А умри бе. О, не, на 27 съм. Некъде там. Аз мисля, че си ти на 22-3. Ако ми кажеш, че си на 30 плюс, ще кажа, че ме лъжеш. Добре. Не вярвам. Блофираш. Виждам къде се разшири зеницата тук що. Защо си написала тогава Daddy No Baby? Това първо отлъгва, че си на 16 годишна. Второ, говориш като 22 годишна. Мисъл, усеща се, че си младок. Разбираш? И от тогава до сега не го смени. Маде. Простачето. Тоест, когато си миличка, си Теди Бейби, а когато не си, си простачка, така ли? Мога ли да предположа? Да ще кажа, не е верно. Предполагай си. Ма естествено. Да. Имам 30 и въпреки това имам чувство, че съм в криза на средната възраст. Като е супер притеснително, защото после не знам. Защото то няма да става по-добре. Да ще става по-зле. Не бе. Опа, фак. Не виж. Не. Eight legs is simply too many. Revelio. Ако ми кажеш, че е на 34. Confringo. Expelliarmus. Defendo. Викаш, той ви казва, че като е бил на 35 му е най-добре. Му бива най-добре. И аз викам, ако ми кажеш, че той е на 34, си речете първо, ще му е най-добре. Като аз не знам нещата как са. Ти, примерно, ако си имате дете, него му се полага и... Не. Ей, копчето обърка.
Incendio. Expelliarmus. Gotcha. Levioso! Arresto momentum. Levioso. Incendio. Revelio. Expelliarmus. Defender. That was for High Wing. Завалят. И трябва да се бориш човек като те. Дето е има дух на 16 годишна. Не е му лесно. С такава енергия. Да са с такива ветрове. Да се блъска всека вечер. Да го жалиш повече. Добре. Супер тогава. Така трябва. Revelio. Аз си мислих. По-млад, вероятно и ти това си го мислила. На тази възраст, де сега вече, ще имаш апартамент, кола, 2 деца, които ще бъдат пред... Не, в училище направо ще бъдат и всичко ще бъде топ. Дали? Нещо такова. И сега си на 30 плюс си викаш, добра ли идея е от тази криза да се мъчим с още едно? Като нази. И аз си мислих, че на моята ще имам поне една, ама ето. Сега ще се опитам да го напсакна и той ще избяга. Залагам си главата. What? Аз го прибрах. Ама ние но нямаме... Значи, чия е вината? Твоя. Значи аз казвам, че вината е твоя. Не е възможно да не е това. Значи ти си виновна самичка, разбираш. Що? Кой мъж ще откаже да играе на такъв матч? Кой мъж ще откаже да играе на такъв матч? Нещо не си свършила ти работата. Виж. Ти не си опекла питката като хората. Ние седим и чакаме и не отказваме. Ей, майка ти стара и ти. Expelliarmus, Defender. Bombarda, Confrindo. Откъде ще се явим? Ою? Как го направи този номер? Мирам да разбера. Да ми помогнеш, че право ме прибива това. Не бе! Махни се бе, шибаняк. Не разбирам само, що не имам достъп до Ancient Magic. Не? Доджи?
Confringo, Expelliarmus, Defender. Incendio, Crucio. Imperio. Помагай. Confringo, Expelliarmus, Bombarda. Не. То пустяк ще ме прибие. Bombarda, Confringo. Не. Expelliarmus. Crucio. Defender, Confringo. Я. Умри. Убих го. Така, добре. То? Добре. Съм подробна. Той има 14 годишен шин. Ние сме заедно от 5 години. Не. Та информация променя нещата. Ясно. Разбирам. Окей. Значи, вие като тръгнахте да излязат това... Не ми работа въобще, нали? В момента само си говорим. С това почвам. Защото въпросът тук е първия, който ми излаза. Вие като тръгнахте да излизате, обяснили му, че ти си на марките за разплод. Казали му, слушай сега, мой човек. Скоро ще ме облеят топли вълни. И ти ще трябва да ги гасиш. А ти какво ти каза? Нещо, не ми се занимава. И ти каза нищо, щанавия. Тук трябва да направя нещо друго. Не, тук трябва да направя нещо друго. Може би. Arresto momentum. Depulso. Arresto momentum. Влязох. Добре. Измислих го. Не. Каза, че няма проблем. После малко се дръпна. То исках, сега вече е уж на вид. Добре. Не мога шубаткото. Помага. Това е за това. Като трябва да направя нещо. А не трябва да го запала. Не трябва да го запала, трябва да направя друго. Така ли? И аз как да се сета, бе? What? Какво е това, бе? Не просто, бе, другото ми трябваше, бе. Аз го имам. Нека да трябва да го сложа. Стана, бе. Супер! Сега. Квестове. Да видим. Трябва да се върна. Да се върна в рума да го изпълня това все пак. Hogwarts Legacy. Значи, няма да даваш на човека, няма да го питаш.
Според мен, това ти е първата грешка. Няма да го питаш. Чакай да има кътцената. Ако стане и ще ти кажа какво ще направиш. Did you find the phoenix? Yes, Deke. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... My heavens. What a beauty. You keep it close. Professor Weasley and Deke were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. Да. Ловиш го ти един хубав ден, когато му не е уморено и не е му омръзнал и не е се претоварил. Това е най-важното. Второто важно, готиш му най-убавото ядене, любимото му. И третото, подлагаш се. Разбираш. Една хубава поза, едни хубави дрежки и магията трябва да стане. Ако не стане, ще опиташ пак друг ден. Не трябва да го питаш иска ли. Той трябва да си мисли, че иска. Разбираш. Той трябва да знае, че няма друг избор. Ти така си преценил, ама той не трябва да знае, че ти така си преценил. Чакаш. Контрола от тебе. Ти не знаеш, че е от тебе. Аз не знам, ще го питаш въобще. Уж бил на вид. Какво ти пука дали е на вид? Какво зависи от него? Нищо. 10 минути зависи от него. После си ти 9 месеца. Естествено. Аз ти давам другата гледна точка. Бъди благодарна сега. Кажи благодаря. Сега се чуда. Абсолютно. Сега. Аз съм го увеличил. Това не ме интересува. Опа. Също сме интересува до некъде. Господин банкер, добре. Ей, няма да запре. Ей, ама аз съм си виновен, що казах. Duration focus. Attack additional enemy. Максима. Enemy shields. Това не е лошо, между другото. И това с чупищи. Това ми харесва, между другото, защото ги фърга много. А тия спелове са някакви пахти безполезните, съгледам си. Искам да отключа това. Дай ще взема това да доджвам. Ще мога доджвам .com. Тука.
Тия са лилави неща. Колко са отивам? 33, пак трябва да продавам. Пак трябва да продавам. И пак ще да продавам. Какво правя? Така, добре. А мен ме интересува между другото. Аз какво отключих, като го взех това? Има ли левел 4? Няма, нали? Те са до левел 3. Това криво от Феникс, какво ще ми даде? Нищо. Това левел 2, що не го направя левел 3? Е така, левел 3 да бъде и тук. Ancient Magic Troll. Я да видя Феникс, какво ще ми даде? Ела бе! Ела тук бе! Яд. То Феникс дава ли нещо? Повече материали ли? Аз и тия другите не знам откъде изземам материали по принцип и не знам дали има смисъл. Чул съм 32 левел. 3. Приветца ми даде. 28 минути. Дали ще намеря друго, не знам. Я да видим на квестовете, какво имаме сега. Не да видим Чичат и Себастиан, кое иска се от мене. О, ма побърка човек. Сауткрофт. Опа, чакай. Първо, трябва да ида в Hogsmeade. Да ида да си продавам нещата в моя магазин. И мога да ида до шопаджията. С дрехите. Той има продава някакви неща и са апгрейд. И аз съм много тъп, бе. Трябваше това да има направа. Що ме не подсещаш? Гледски глупости ме занимаваш. Да се правят деца. Значи ние имаме по-важни работи тук. Сега ми говори за тия деца. Трябваше да ме подсетиш. Да ида при магазинера тук да си купа такова по-хубави дрехи. Що? И носиш само какво намериш по пенжените ли? Не е верно. Не съм съгласен. Правиш ли? Как си ги правиш? Къде ги правиш? Там не мога да се правят, там мога само се апгрейдат. Какво ги правиш по-точно? И какво даде? Те като са 15 лева, ти какво правиш? Нищо. Аз мисля, че имаш някъде да ги крафтиш. Още си на... колко по-още да съм намерил, бе? Ти играл 35 часа, бе. Колко още става, бе? She has defense. Fuck does she has defense. I suspect you have a sharp eye for fashion. Къде ги убиваш си надър, бе? Да, с Asian магет сигурно ги убиваш си надър. 100% Asian магета ги убиваш си надър. И как не? Разбей си казака си надър. Тия, които са сигурно на 10 лева. Не мога да си толкова яка. Не вервам. Това просто няма нужда.
Аз къв бют играеш тогава? Не, ти има фръгаш тук на жанката. Аз си мисля, че съм много слаб. 100%. What do you have for sale? Have I mentioned you're welcome to stop by anytime? Я знам. Нямам представа. Какво слагаш на... Тука. Какво слагаш? Не на трейнслота. Не, на трейнслота. Какво слагаш тук? И просто ги убиваш с един удар. Абе, мани. Не помниш. Добре. A lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds. Дърта съм вече. Не, дърта си. Бегай тук. Дърта си. Станава тя на 30 мина. Седмица и викам дърта съм вече за предпенсия. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Veldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. We can do that. We just need to get Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Ако ни репортне, то какво правим? Tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse in fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Значи чичат е див цялата глава, мога направи. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. Значи чичат и така глава петиквата. За нищо чудно да ни подгонят след малко. Като каза дърта съм и имаме една колежка на работа. Дето е на 40 и... Не съм сигурен вече. 2-3 май. И има рожден ден. Наскоро. И трябва да черпи. Викам, какво имаш? Тя вика, рожден ден. Викам, на колко ставаш? Тя вика, познай. И аз си казах на 29. И тя вика, глупости. И аз си казвам, да колко прилича. А между другото, колежките. Това без майтъп. Нали? Достатни са от време на време. А поради някаква причина всичките са такива младолики. Един клиент каза, че са... Цитирам клиента, нали? Да не ще излезем после, че съм казал. Че са много запазени. И че са спортни. Но няма значение. И ние казах, и аз ти викам, че на 29. Тя вика, глупости, сега се пазикаш с мене. И докато казвам, докато я питам на колко е, и тя почна да се хили и да се изчервява.
На 40 години жена. Но и харесва. Харесва и комплимента. Сега, ако ме видиш мене, бех на 25 и имам брада. Нали така? Не на 25, на 23, може би и 4. И имам брада, поради простата причина, защото като идам в магазина и обичам да си купа енергийната напитка Monster. И викам да си го купа. И тогава се бех обръснал. И взимам Монстъра, отивам на касата. Тя касиерката ме погледна Монстъра и вика: момче, да ми ядеш лична карта, иначе да не пускам с това да излезеш. И аз ги гледам, такъв се чешам. Аз съм 24. Пета година в университета. Пета година в университета и ми искат лична карта. Сметайте. Ми значи и ти си запазена, и ти си спортна. Аз там трябваше да хода. Сега трябва да се сега еднорога трябваше фана. Да, верно, че тук имаше един еднорог. И да, нашето поколение е някакво много запазено. Което не е лошо, нали? Въпреки, че този живот не изеде. Bardolph, an Ashwinder. Perhaps I will see him again. Thank you for passing through. You've made up a Hogsfield safer. This could prove dangerous if I'm not careful. Hazel must be here somewhere. Ето, много ли виде? Мога ли да стана не видим? Ой, аз нямам магията. Oh, no, you don't. Accio! Arresto momentum. Знам за дрехите ръкавици. Слагаш атака. А облеклото, шапката и чулата слагаш защита. Ей да фък слагаш атака, а на другото слагаш защита, ти направо му разбиваш тук. Два коня ли са, бе? Тя не каза ли един еднорог? Levioso! Arresto momentum. Аз съм записала. Ти осъзнаваш... Ти осъзнаваш, че нещо като атака, чиста нема, нали? И чиста защита. Нищо. Да си жива и здрава. Помагаш. Оценявам. Мъдростта ти на по-стар човек от мене. To relax their feelings towards the dark art. Семантики. Нищо. Ще играя на тото.
Никога няма мога да ги убивам си удар, както викаш ти. Просто ме подалкаш. Ама ед, съм слаб. I found your unicorn friend Hazel. Oh, what a relief! Is she all right? Are you all right? Do you have a safe place for her to stay? I guess forfeit. Ah, forfeit. We're both fine. And I have a safe place for her at Hogwarts. You've a kind heart, you do. I'm relieved and thankful that you'll take care of her. I shall miss my sweet pointy pony, but I know she's safer away from the poachers. Do give her a nice brushing for me, won't you? Естествено. Той ми даде и кучешки бисквити. Revelio. Това катинар ли? Това е катинар, който не съм отключил. Това стрим не знам до кога ще продължи. Понеже нещо почна леко да ми писва. Бех съм навил между друго тази игра. Да свърши тази вечер. Обаче май това няма да стане. Това няма как да стане, аз трябва да си гледам. Така че утре се опитам да я свърша. Което значи, че ще пусна стрим малко по-раничко. Сигурно къде е 11. Сега не знам вие старите хора към колко часа ставате. Ма да те информирам. Желаеш да заповядаш. What is it you might be interested in? Any family with more than one house elf should share, in my opinion. Добре. Ще меси битки. Добре, окей. Сега. Айде ми кажеш. Коя от тия прическите съблазнява най-много? Защото тази моята ми не харесва мазната. Я виж. О, майко. Ето е тази по-пическа малко. Покерска. А тука. Това цвета ли е? А, това е цвета. Не мога да си избера цвета, така трябва да го слайдвам с... Май ще черното ще го слайдвам. А, майка. Виж, какъв сексапилен младеж. С тия май това се нарича като редове. Какво ще кажеш, а? Топ. Бе, добре, бе. Бега тук, добре. Това е монк. Това е монк, това е дрен монк. Боже. Ета. Ета много окей, май. Аз съм с... Има ли значение с коя съм аз? Супер. Она направя русичка. Да показва колко съм интелигентен. Ти руса ли си между другото? Съмнявам се. Ма може и да си, ако си се изрусила. Не. Черна коса. Или косата ти е дефалт кафява. А тук какво правих? Слагам някакво червено. Поради някаква причина. Аха.
По дефалт е още. Не си ли сменял цвета? Това може и да е проблема, знаеш що? Знаеш? Че ако се пипнеш малко, стонинговаш някакъв по-нов цвет, че ще си чувстваш, ти си жунеш една прическа, може ти мога да погледне и да каже, пета два абате. Става трябва да правиме 3 поне. Веднъж бях с Руса. Кичури. Руси кичури. Бръв. Нямам значение. Щом на тебе ти харесва? Това е най-важното. Аз не знам кои са гадни и кои са хубави. Аз знам само за гадни. Ми кажеш, че има хубави. Балеаш? Нямам представа какво означава тази дума, бе, човек. Какво ми обясняваш в момента? I can't quite picture what the statue looked like before. Тоест, ако си пуснеш Руси кичури и тя се слива с цвета на косата ти, значи ти си некъде близо до Русо. Кестенява се. Ето и аз. Ама се съмнявам, че твоето кестеняво е като моето кестеняво. И не съм си слагал Руси кичури. Бързо да вметна. Ама аз намирам за интересно жените, които слагат друг цвет на... моето не е тъмно. Аз съм... Знам ли къв съм? Yes. Викам, намирам за интересно жените, които слагат драстично по-тъмен цвет на косата от тоя, кичури на косата от тоя, дето е дефатския цвет на косата. Мисля, ти като се кистенява, например, сложиш сини кичури. Защото по някой път се получава. Ама тогава пък ще избиваш, че си може и да си извратена, ако го направиш това. Ето не е нужно да тъмно. Това е идеята. What? Още един липсва, бе. Къде е то? Супер спай. Пък може и да стане, зависи от фризера колко може да го направи. Ти няма ли го направиш сама? Еле ти си тия... Ма да, ти си от старите пушки. Къде разчитат на тия старовремските хомосексуалисти в баровете да ги правят тия... да ги пипат косата. В баровете. Приятелка фризер. Добре. Окей. Искам ли да ги прибия? Това значи, че трябва да използвам... Уф. Трябва ми паяк.
Thomas, defender. Confringo. Я намерен. Опа, умре. Revelio. Ай, това не види от тъпия пак. Веки не си боядисвам цялата глава, малко трудно сама. Как да е трудно сама, бе? Аз съм боядисвал, баба ми боядисвал съм и майка. Това не е трудно. Ти просто си мързелива. Кое му е трудното да си боядисваш главата? Revelio. Lumos. Било трудно, вик. Признай си, че те мързи. Няма лошо сега. Как се правиш? От тук ли трябва да е? А, да, тук трябва да е. Се правиш върс първо. Махца. Невер. Не съм съгласен. Строго не съм съгласен. Значи ти ако се правиш тежко рус, няма нужда да си махаш долния цвет. Yes, always easy to blame everyone except yourself. Never could it be of your own hand that fortune eludes you. I reckon blame is a popular tool. He's weak. Yes, he is. Имам нужда, че няма да стане както искаш. Тоест ти го правиш както искаш, не че няма да стане както искаш. I dream of making a better world. Not the best. Revelio. Скочи долу. What? Как си горе, бе? Ще стане 1 часа към 1 часа, ще приключа. Как така, бе? What the pulse? Amigos. Reduc. Castui de pulso. Arresto momentum. Transformation. За de pulso. Descendo. И как не мога да обясняваш? Обясняваш много лесно. Много добре обясняваш, между другото. Щом те разбирам, значи се справяш отлично. Сега аз ако не знаех, че си шивачка или каквото ми обясни, че си, щях да кажа, че си дистръп депулс. Ясно. Щях да кажа, че сигурно си учителка. Това обясняваш пред хората. Я кастни нещо, шибаняк. Кой трябва да касне нещо? Това тракър. Това сталкър. Това тракър.
О, фак. Аз за нея да ги мъчках. Ми не знам, така те разбрах. Каза, че шиеш дрехи. Executioner. Как каза, че шиеш дрехи, бе? Какво значи не е верно? What is this? What just happened to me? Oh, too hard. Luck. Nothing. Къде? Също нещо. You'll have to fight eventually. Stop flitting around like a billywig. Arresto momentum. Дръж, бе. Стана с 4 хила. От лигамя ще умръх. Добре. Arresto momentum. Confringo. Bombarda. That's the best you can do. I ripped a pulsar. Expelliarmus. What have you done? Oh, admirable trick. Confringo. Още ви спълнахте, бе, мале. На. Взи. Back for more. Depulsar. Damn you! Значи те той е. What did you do? Не, това е дуалист. Това е тракарония, дали умре нещастник? То пък го убих с една атака. Аз вземи. Бе и намери и го убил ни друг. Безполезен. Аз пък го изпих по това сета. Expelliarmus. Defender. Confringo. What is this? What just happened to me? Protego. Тоест не работиш като шивачка, така ли да разбирам? Revelio. Ти трябва да ме поправиш за тия неща, защото аз не мога да... Нема откъде да знам. Така си ме оставила да си го мисля. Confringo. Revelio. И моя грешка това. И така ми каза. Аз така съм разбрал. Строго предпочитам. Даже е препоръчително направо. Ако ще продължаваме тази връзка, повече да не ме лъеш. Защото ще се разочаровам накрая. Си викам шивачка, затова разбира от мода. И сега изведнъж ми се ревираш, че не си шивачка. Аз как се чувствам според тебе в момента? Слайс прочето е весто и така стик редуксо. Окей. Blast attack. Depulso. Значи трябва да слайсна. Тоест трябва да... Значи за тук ми трябва едно дефиндо. И ми трябва едно депутсо. Значи това е... дуалист. А не, това е дуалист. Executioner. Това още има име.
То, що има име, бе. Те, които имат име са, нали, по-скандални, нали така? Това тракър е... О, отделно се не види. Нямам представа какво означава. Infamous Fall. Те това враг, който е на това ли? Дали ще мога го убия? Той е зад гърба, мога ли го жикна с такова? Имам! Как е често? И как успех да ръча на бос просто и да го застрелим? Та игра скандална. Добре, това е дуелист. Не ме гледай. Executioner къде е? Това е рейнджът. Това е тракър. Не ме гледай. Бум. Опа. Трефик с голям работа. Аз не чакаш, че мога ги ръчна. О, дебелия екзекюшенър. И дебелите са екзекюшенъри. Добре. Значи то докато каства спел, аз трябва да го резна с дефинто. А то нещастник трябва да му вшибне едно редукцо. Така трябва да станат нещата. Не бе, не ме гледай бе, човек. Няма I heard something. Хубава работа. Как така? Я помагай ти отгоре. Я запали бе. Пални бе. Не. Пални. Това трябваше го правя докато го каства. Кастни пак бе. Не, аз тук аз попълням това. Не. Направих ли го? На този дуелист. Аз се обърках на кой какво трябваше да направя. Това беше екзекюшенъра, нали? С това ли трябваше да го свалям? Не бе, не. Не ме убивай. Убиха ме. Това е знак от съдбата. Стрима просто трябва да приключи. Ще си направя полшники и легам. Утре мога да стана рано. Защо само ме заплесваш своите работи? Разбираш, пак те обвинявам тебе. Застани тук. Това е дуелист. Дуелист, какво трябваше да направя? Отъкна редукто. Не бе, глупости бе. Кой беше редукто? Това депулсо. Докато те кастват редукто.
like the looks of that encampment. I won't! Let's see you survive that. You will fall! Hold still, you little weasel! My young friend. А на тоя трябваше го словна. Я касни пак това, бе. Опа, грешка. Грешка. Се преча към не бе, майнис. Ай, то го уби, бе. Добре, де. Slow executioner. While casting, така де. Автопти. И аз го правиш двете. Let's see you survive that heat. Here's 10 point. Levioso! Glacius! Look alive! Levioso! Imperio! I am at your call. Я да имам просто. Я го убий. Damn you! Я умри. Че много ми дигаш кръвното вече. Я. С тебе. Как ще го правим това? Умри, бе, пич. Я се освободи, бе. Аз не го правя вече. Ти идваш тук и съвсем сериозно ми казваш, че ти ги убиваш се по една бейсик така. Бегай от тук. Ето, готово. Депоз. Stop that right now. Bombarda. Hardly felt it. Let's see you survive that. Айде, легай си. Добре, легам. Легам, че ми спи. Днеска съм бил на работа за разлика от някои хора, очевидно. А ти каза, че ти си бил на работа. Ма нищо не сте правили, само сте седели. Нали така каза? От понеделник до петък. Вау! Имаше баси интерес от това работно време. Аз за първи път чувам някой да работи цялата работна седмица. Впечатлен съм колко си издръжлива, между другото, за твоите години крехки. Нали, абсолютно. Направото съжалих. Много се надявам скоро да мога да се пенсионираш, защото ти просто не издържа вече. Да, я се прибирам, че почва да бъда. И аз съжалявам всеки ден. Не дей. Не дей. Събирай 1000 левове, защото за това бъдещо дете, къде те първа трябва да го правиш. Запомни го. Къде те първа трябва да го правиш в университета, е много скъп. Знаеш. В УНСС не са вляза с 200 лева вече. Имай го напредит. Така че бачкай. И крий под матрака. И не ги оставя банката, да знаеш. Аз си го изплатих за 10 години. Аз стига, бе. Университетът си изплати за 10 години.
Ду. Ема, ти работиш такова, нали? Ти си... Ти гледаш стари хора. Нали така... Това правиш? Общо взето. Да, ясно. Добре. А ти още не отговори, аз гледам миналото съобщение. Няма значение. Или ти ми каза, че си... Не, гледам 80 за станали хора. Затова ли си тук на стрима? В смисъл държавен работник. Ясно. Найс. Добре. Хубаво тогава. Аз ще легам. Чутре па трябва да става. Утре, ако искаш да погледаш още малко умствено и останало, може да заповядаш. Въпреки, че ти вече съм нагледал на тия хора. И така. Да се замислям, че мъжете сигурно отдавна си легнал. Ти вместо да идеш и да го гушнеш, ти си станала тук и пишеш просто ти с мене. Как да не е срам? Не е легнал. Ай... няма как да легне. Ти уромо пробиш главата с това, което е. Сега по Twitch. Добре.